На Агритехника 2013 Манито акцентира на MLT-960 9 метра 6 тона високотонажен телескопичен товарач, пригоден за приложения, свързани с околната среда или за големи ферми. Снабден с двигател John Deere Stike 3B Interime 4 с мощност 141 конски сили. MLT-960 е подходящо решение за широк спектър от приспособление, изискващи теглително усилие и повтарящи се и интензивни цикли. Манито е първият производител, който представи на Агритехника своята гориво-екопрограма. С помощта на онлайн калкулатор всеки потребител може да оцени консумацията на нова машина в сравнение с по-стар модел или модел конкурент. За същото приложение потреблението може да бъде понижено с до 20%.